В това видео ще научите къде е изчезнал самолет за 37 години и как след това се е появил, коя е Амелия Ерхарт и защо целият свят трябва да вземе пример от нея, защо изчезват самолети над Бермудския триъгълник, кой и защо е създал Аляскинския триъгълник и защо там има повече изчезнали хора, повече от всяко друго място на света, как и защо се губят сигналите в района на Атлантическия океан. Също така ще чуете много мистериозни изчезвания на самолети, които никога не са били намерени. Добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Айхан Инфая. Това е моят нов видеоклип и ви желая приятно гледане и весели празници. Най-дългият полет без кацане в света продължава малко над 19 часа. Това е почти един ден от излитане до кацане, но това е нищо в сравнение с полета, който е продължил 37 години. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа за изчезналия самолет, който е кацнал 37 години след излитане. На 2 юли 1955 година полет 914 на Pan American Airways излита от Ню Йорк и трябва да кацне в Майами в 9 часа и 55 минути. На борда са се намирали 61 души, 57 пътници на борда и 4 членове на екипажа. Изглеждало е обичайен вътрешен полет в САЩ. Какво е можело да се обърка? Полетът е преминал нормално, но скоро пилотите са престанали да общуват с пасажирите. Диспетчерът, който наблюдавал полета, е открил, че лайнерът неочаквано е изчезнал от радара. Никой не е можел да осъществи контакт с самолета, тъй като маршрутът на полета частично е преминавал над Атлантическия океан. Представителите на авиацията са предположили, че самолетът най-вероятно се е разбил там. Били са организирани спасителни операции. Те са претърсили предполагаемите райони на бедствие, но е нямало абсолютно нищо. Нямало нито една улика. Изглеждало е, че самолетът буквално е изчезнал във въздуха. Самолетът сякаш се е разтворил във въздуха. Когато е станало ясно, че търсенето няма да даде резултат, контролният център е обявил самолета за изчезнал, както обикновено се прави. Инцидентът след няколко години е бил забравен, но е напомнил за себе си едва след 37 години. През 1992 година диспетчерът Хуан де ла Карта, диспетчер на венецуелското летище Каракас, е забелязал неидентифициран обект на радарите. Видимо той е летял към летището на Каракас. Най-интересното е, че това е било самолет, който от много години насам не се е произвеждал. Той се опитвал да се свърже с пилота и веднага е установил, че това е популярният полет 914. Диспетчерът е предал по радиото, че самолетът се отклонил от курса и лети към Венецуела вместо Майами и е съобщил на пилота текущата дата 21 май 1992 година. Всички са били шокирани. Хуан де ла Карта вместо ясен отговор на пилота е чул писъци и караници, а самият той в последствие разбрал, че към тях лети именно този полет, който мистериозно е изчезнал преди почти 40 години. За лайнера бързо е била подготвена писта. Лайнерът се е приземил безопасно и служителите на летището са се затичали към него. Очевидците са споделили, че лицата на пътниците, които са гледали през илюминатора, са били изпълнени със страх и ужас, а главният капитан на самолета не е бързал да се свърже с центъра и да слезе. Вместо това той е направил жест да ги оставят на мира за няколко минути. След няколко минути обаче, изненадващо, той се е засилил и отново се е извисил в небесата, сякаш нищо не се е случило. Няколко изтребителя на венецуелските военно-въздушни сили са се опитали да проследят мистериозният самолет, но самолетът отново е изчезнал. Даже радарните системи не са успели да го идентифицират. След известно време, лайнерът все пак е успял да долети до Майами, където е кацнал на международното летище, след като успешно е завършил своя полет, започнал преди почти 38 години. Никой от тях не е можел да даде ясни отговори, когато са ги питали за полета. Всичко това прави историята на полет 914 един от най-мистериозните случаи в авиацията на всички времена. Но какво всъщност се е случило, няма точен отговор на този въпрос. Хората все още изразяват теории за този инцидент, включително мистични. Някои смятат, че самолетът е попаднал във времева примка, от която не е можела да излезе дълго време. Но какво всъщност се е случило, няма точен отговор на този въпрос. Може би това е било и времеви портал, благодарение на който незабавно са се преместили във времето. Други пък смятат, че всичко е по вина на извънземните, а други са сигурни, че виновникът е Бермудският триъгълник, който е пресякал пилота по време на полета. Това означава ли, че цялата история е истинска и самолетът наистина е изчезнал някъде за почти 40 години, или всичко това е измислица? Споделете вашето мнение долу в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, понеже ви очакват други, още по-мистични, зловещи и мистериозни изчезвания на самолети, от които ще настръхнете.
Малайзийският Боинг. Ще започна с най-известното изчезване на самолет за последните години, за които много от вас най-вероятно са чували. През 8 марта 2014 година малайзийският Боинг е извършвал полет 370 по маршрута Куала Лумпур – Пекин. 40 минути след излитането, връзката с лайнера е била загубена. Той буквално е изчезнал безследно. За последен път е бил показан на радарите на 225 км югозападно от южната провинция на Виетнам, през огромната територия на Индийския океан, в района, където се е предполагало, че е паднал Боингът. През огромната територия на Индийският океан, в района, където се е предполагало, че е паднал Боингът, са започнали мащабни операции по издирване. В момента издирването на изчезналия Боинг се счита за най-мащабното в историята на авиацията, както по отношение на разходите, така и по брой на участващите страни, но въпреки това, почти никакви резултати не са били намерени в търсенето, само няколко останки са били открити от самолета. Пътниците и членовете на екипажа са били обявени за изчезнали в този злополучен инцидент. Точната причина за изчезването на самолета не е установено. Може би Боингът наистина е паднал в океана и като се има в предвид колко огромен е океанът, би било невъзможно да се открие, но може би самолетът се е разбил на някакъв мистериозен остров и сега пътниците живеят там, без да имат възможност да се измъкнат. Амелия Ерхарт. Амелия Ерхарт е била запомнена като първата жена пилот в историята, прелетяла над Атлантическият океан и като жената пилот, която е изчезнала и е дала на света един от най-мистериозните случаи в историята на авиацията. През 1937 година тя е обиколила света, но не е успяла да го завърши. На 2 юли 1937 година Амелия и навигаторът й Фредерик Нолан са изчезнали безследно до остров Холанд в централната част на Тихият океан. Малко след това американският флот и бреговата охрана са започнали широкомащабна операция по издирване в района, но не са намерили нито Амелия, нито Фредерик или нейният самолет. До сега не е известно какво се е случило с тях. Според една версия, самолетът на Амелия се е разбил във водата, докато са се опитвали да направят аварийно кацане. Другата версия е, че Амелия и Фредерик са кацнали на друг необитаем остров и живеят там в изолация до днес. А последната версия е, че Амелия се е завърнала в САЩ, където се е променила името, за да живее един спокоен живот. Изчезване I-1049. Друго мистериозно изчезване е свързано с самолета Lockheed I-1049. На 16 март 1962 година, 2 часа след началото на полета, се е случило нещо много странно. Самолетът внезапно е изчезнал безследно. Преди това, първият пилот немотивирано е поискал допълнително изкачване и тогава са започнали смущенията. Предполагаемо екипажът се е опитал да се свърже, но не е бил чут от контролния център. Съвсем скоро радиосигналът е изчезнал, нямало отломки и тялото не е било намерено. Всички пътници и членове на екипажа са били обявени за изчезнали. За разлика от малайзийският Боинг, самолетът се е разбил някъде в Тихият океан, но те също не могат да го намерят. Въпреки мащабната операция по търсене и спасяване, точната причина за бедствието все още не е установена. Изчезването на DC-4. Всички знаете за Бермудския триъгълник, но малко хора знаят, че подобни аномални зони има и на други места по света. Една от тях се намира в Аляска. Аляскинският триъгълник, това може да се каже, че е братът на Бермудския триъгълник, защото и тук се случват мистериозни изчезвания. Загубата на самолет DC-4 е само един от тези инциденти. На 12 юли 1951 година самолетът е излетял от Ванкувър и първият час и половина от полета е вървял по план. Самолетът е летял в съответствие с графика, а пилотите са попаднали в лошо време, настигнати от студен дъжд. Видимостта отпред значително е спаднала. Това е била и последната информация, която пилотите са успели да предадат и след известно време са спрели да комуникират и са изчезнали безследно. Въпреки мащабните издирвания, продължили няколко месеца, не са открити останки от самолета. Телата им също не са били намерени. Не се знае какво точно се е случило с самолета, но много хора са сигурни, че е погълнат от Аляскинския триъгълник, в който според статистиката за всички времена без следа са изчезнали повече от 16 000 души. Звено 19. Както в началото вече се поделих за историята на самолета, който е каснал 37 години след излитането, в този регион са се случили и още мистериозни изчезвания. Този регион на Атлантическият океан може да е виновен за такива временни явления. Бермудският триъгълник е виновен за едно от най-мистериозните изчезвания на самолет в историята. Или по-скоро няколко самолета наведнъж. На 5 декември 1945 година от базата на ВМС на САЩ в Флорида
Звено 19 са излетели 5 торпедно бомбардировача. Този ден са планирали редовен тренировачен полет, нищо особено, освен че пилотите са избрали неправилното място. Полетът се е провел по границите на Бермудския триъгълник. След началото на обучението, командирът на полета е съобщил, че индикаторите му не работят и че е загубил ориентация и не знае на къде да се движи. След известно време нарежда на другите пилоти да се катапултират, понеже бомбардировачите са оставали без гориво и е било въпрос на време да приключи. Нито пилотите, нито самолетите не са били открити в последствие. Мистериозно е, нали? Но изненадващо в случая не е само това. Бил е изпратен самолет за помощ, но той също е изчезнал. Били са изпратени трета група самолети, но за съжаление те не са успели да намерят нито най-малки детайли от тях. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Кои части на видеоклипа ви харесаха и кои не? Задължително долу в коментарите споделете за това. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Предполагам, че знаете, всеки един ваш лайк, дизлайк, коментар, споделение в социалните мрежи помага както на мен, така и на моят YouTube канал да расте и да се развива, което го оценявам много, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!